господин Илиев, с оглед на положенията, създадени от двата отбора, това един на един устройва ли лично вас като наставника и доволен ли сте от това, което показа пък вашия отбор? Не, аз не устройвах като резултат. Искахме да победим и мисля, че с поведението през второто по време го заслужавах. В смисъл го показахме, но пък с оглед на това, което може би се разделихме по едно по време, мисля, че е реалният резултат. Първото по време напълно голяма част от хората, които играха, отсъстваха. Направихме някои промени, малко имаше така, нали, вкарахме много на време гол. После матча така малко тръгна в едно русо, което не се играе, повече бавене, влизане на лекарите, което не е добре за отбор, който иска да победи, тъй като, както си казвам, за ЦСКА равния ги устройстваше и това си е тяхно право. Така че, както и ви задавахте въпроса, мисля, че с едното по време, което показахме, че искаме да победим, ако бяхме показали също и през първото, може би щяхме да победим. Една точка в момента е разликата между вас и четвъртият Левски. Доколко пък този матч, който днес не успяхте да го вземете, ще окаже влияние върху борбата за четвъртото място? Вижте, пак сме пети. Смисъл, с една победа бихме минали, но така като си прави сметките, не винаги излизат. Казвам, необяснимо поведение първото по време от голяма част. Със сигурност така са мислили, че е по-лесно, но ЦСКА знаем, че както се казва и видяхме и на пейката какви футболисти имат, кой излиза, кой влиза, така успяват да запазят начина на игра, да държат повече топката и ако не, както ни го правихме първото по време, стояхме далече от хората, оставяхме да се я подават, много да лесно да влизат в пред четворката ни, пред защитата и така щеше да ни е трудно, ако бяхме продължили. Така че така поощрение за хъса, което влезахме второто по време, но изгрово можехме още да направим и да рискуваме. Пак вкарваме ни кавички, че малко игро беше игровото време второто по време. Предстои матч срещу Левски. Веднъж вече успяхте да ги победите в Велико Търново. Вашите очакване за този двубой и чисто физически ще успеят ли да издържат вашите играчи на този сериозен маратон, който им се събрал двубой? Ами вижте, дни след сега имаме малко повече време, така че няма, предполагам, че няма да имаме проблеми с... Наши проблеми не са ни мачовите, проблемите са пътуванията. Така че с Левски ни очаква сериозен мач, особено както и като гости, със сигурност така и за тях ще е решителен. Но, както сега, имаме време до тогава да си видим защо първото по време влязахме по този начин и да се настроим вече за мача София. Добре, благодаря, пожалуйста.